بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Според принципите на исляма, Байрам сближава хората. Независимо какви са отношенията между тях, независимо кой на кого е сърдит, независимо кой на кого е длъжник, на Байрам хората се събират заедно и искат прошка един от друг, прощават се един на друг, подновяват братството си, защото това са ориентири в живота, които подновяват ислямския характер. Байрам е време, човек, когато се замисли върху него, разбира смисъла на неговия живот, преценява какво е направил до сега и поставя ориентирите от тук нататък към какво иска да се стреми. Курбан Байрам има още една специфичност. А тя е, в този ден всеки се стреми да принесе в жертва курбан, като се надява на милостта на Аллах Субхана ва Тааля, като се надява този курбан да бъде следство за неговото по-добро отношение с Аллах Субхана ва Тааля. В исляма ибадетите се правят в името на Аллах Субхана ва Тааля и след направена ибадет се прави дуа Аллах Тааля да приеме този ибадет. И прави впечатление, че след тази дуа хората празнуват. Хората празнуват, защото са доволни от себе си, че са изпълнили заповедта на Аллах Тааля. Доволни са от себе си, че са направили онова, което е по силите им, да бъдат в синхрон с това, което е завещал Мухаммед алейхиссалату ассалям. Курбана е принцип в ислямската религия и традицията на пейгамберите, както на Мухаммед алейхиссалату ассалям, така и на пратенците на Аллах преди него. Курбанът е израз на самоотверженост, на преданост и на отговорност. Затова всеки, който има възможност, е длъжен да заколя курбан. Не случайно Мухаммед алейхиссалату ассалям казва: онзи, който има възможност и не е заклал курбан, да не се доближава до нашата джамия. От този хадис разбираме, че изпълнението на този ибадет курбан има важно значение както от религиозна гледна точка, така и от социологическа гледна точка. Казано с други думи, курбанът е част от идентичността на мюсюлманина. Ние сме свидетели, че много хора не правят други ибадети, обаче на Байрам колят курбан. Това ги прави съпричастни с ислямската религия, това ги прави да се чувстват, че те са част от умета на Мухаммед алейхиссалату ассалям. Не са малко обвиненията по отношение на курбаните по време на Байрам. Въпреки всичко, мюсюлманите знаят какво искат от този ибадет и се надяват само единствено на помощта на Аллах Субхана ва Тааля. В този ден ние искаме от Аллах Тааля да озари сърцата и душите на всички, които са далече от тази реалност, да помогне на всички заблудени да намерят правия път, да даде лечение на всички болни, да даде рахмет всички онези, които са заминали от този свят, да ни покаже правия път, за да може да изпълним светския си живот по начин, по който Аллах Тааля иска от нас. Аллах да приеме ибадетите на всички, иншаллах. Аллах да бъде винаги заедно с нас, да ви е честит Курбан Байрам. Ассаляму алейкум
ورحمة الله تعالى وبركاته.